При формиране на изборните резултати от проведения втори тур за избор на кмет община Павел Баня са допуснати нарушения при установяването и отчитането на резултатите от гласуването. Въпреки констатираното неправилно определене и отчитане от секционните избирателни комисии като действителни и недействителни бюлетини, това се отразява на общия брой действителни гласове и съответно на броя на получените действителни гласове от кандидатите. Но по същество не се отразява на обявения с оспореното решение на Общинската избирателна комисия Павел Баня избор на Станимир Радевски за кмет. Неправилното отчитане като действителни на 147 недействителни бюлетини, подадени за всеки от кандидатите, 87 броя за жълбоподателя Иса Бесулу и 60 броя за ответника Радевски, има за последица единствено невярно отчитане на броя на действителните гласове, които е получил обявение за избран за кмет на община Павел но това обстоятелство не влиза в противоречие с обжалваното решение на Общинската избирателна комисия Павел Банята и като при правилно отчитане на действителните гласове, отново кандидата Радевски получава най-много от тях, пише в решението на Административния съд. Делото бе образувано по жалба на кандидата за кмет на Павел Баня и Сабесово.